Здравейте всички от VBOX 7. Аз съм Роналдо 77. И това е Jungle Survival. Знаеш кой е. Да. И този епизод... Нали? И този епизод... С мен. Не са в Word. Не са в Word. Ай, мъкни, бе. Какво? И да, те са тук за... И да, те са тук за да провалят. И да, дами и господа, Варняк се прави на забавен, но не. Има един тапанар. От Австралия е добре, бе. А, да, и забравих да кажа, че това е texture пака на Warning, да. Много як. Но създателя много не ме радва. Вау! Огъй! Много ме дразниш. Добре, то... Не. Ама какво направих? Буч. Абе, армъкни ти малко и чуйкни, може се чуй чуването е. Ха, че забавно, нали? А да стига модата, а да стига циганцката, пухата, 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 пата. И добре, дами господа, защото аз съм пълен циганин и нямам... Не, може да съм циганин, но нямам по-ско... Нямам зелена вълна и ще направя румънското знаме, защото съм пълен пич. Не, не. Ще направя френското знаме. Да, твоята кът мириш на мухляса у мух. А, за... Добре. От една държава сме, брат, от Мангалия. Австралия. Фотмик. Добре, бе, човек, али знам, че знаеш повече турски. Добре, и гледайте Туи Мега Сървайвал, защото там стана една много забавна случка. Елиминейтед каза на Наско 98, Наско идва и в леглото. Той не би ли трябва да се скъса, не да се струши.
Твойкът е железен, аз какво направя? Ама той ни че ли стои в средата, чета за нас, бе? Нас го пита кой, бе? Един наш приятел с Ларнинг. Ти не го познаваш. Че срещали ли са за? Ама го е! А, така вече е добре. Но бе забавно случка. Оръсте детето намира, бе, човек. Не вем. Оф, човек. Ой, спе всеки ли живее? Абе, честно ти казвам, голям си патур. Кой ми пише сега? Остей го, е. Нищо не е. Много път се е случило така. И дами и господа, тук в моят клип се случва невероятна невиждана драма. Warning е скаран с наско 9-8. Тя с лапищите от цветя. Въобще не ме обиждайте, знам, че съм голям патур. И затова то си личи, аз ще правя френското знаме. Да. Добре, бе, ти ми хареса. Кой пише пак, бе? Кому е смешното, бе, патур? Отнесох, сте готов. Аз ли, бе? Ой, аз съм бегай, бе. Той ще види на клипа, на моя клип. Да. Нали? И аз не мога те да му устоя. И ето го перфектното знаме на Франция. Дами и господа. Това е чудесно и мръсно. Кеф има. Че си топагиоз. Еми. Не разбрах. Казах мръсно, бе. Кустур.
Еми, нищо е костур. Нещо против ли може би е костур? Извинявай, ладно, извинявай, приятели, не исках още да те обиждам, тъпа гьос, тъп. Просто така ми дойде да ти кажа, тъпа гьос е тъп. Фар. Ко смешно има, бе? Костур. Им да. О, да, бе. Кой го каза Ларни перверзуан Ларни? Мада фака, защо паднах? Ларник, нали си големия фопус на мен? Еми аз снимам с... А, сега снимам с 40. Но в принцип снимам с 60. И колко пот ли да ти отворя? Я, як ли стана? Мадафака. С чат пат. Защо се чува ехо? Мадафака. Няма си мадафака, мадафака, фака, мадафака. Англичанин, нали? И добре, искам да ви покажа това, което направих в предния епизод. Нещо подобно. И тази кабинка, дето паднах от нея. И просто тех черпака на перверзния ларнинг. За кое бе? После там. Текстур пака на ладник на ома кефи. Кефи има кабел стън, затова аз имам 50 000. И всичко ще правят кабел стън. И този епизод стана много кратък. Затова няма да го спора. А, да. Чао. Моите фенове са неразделни към мен. Ти чао. Костур. Вау, и не си бил перверзен перверзнико. Абе, я се бегам на майната ти. Ну что не, бе? Я с тевиком. Сягутка с една. Добре, сега поможе. What the fuck, цепя дърво с меч. Мадафака. Скирич. И у тебе скирич. А, имам една брада. Да. За то с... Газер Бенер. За кеф. Има човек. Защо толкова се смешно ти, бе? Дите елиминейтед го каза на нас. Хи.
Еми, човека, те си говорим. Ти отде знаеш какъв е, може и некултурен. Не си чак толкова тъп. Да, естествено. Как ти сладоледе? Какви сладоледи? Бълнуваш ли, балнио? Кой бе? Честно ли бе, Тотио? Това е министъра на комунизма, ли ко виж? На простотията на Ларнинг. Но е яко. Огнен бот. Аз гледам само Disney, бе, мадафака. Оф, първо ти не знаеш аз на какво съм, аре познай на какво съм. Ако не знаеш, аз съм на 11. На една сума и лева съм аз. Какво? Значи не гледам такос. Ти като си на 14, аз какво направя? Компот ли да ти отворя, ко? Ами не искаш много. Аз тук имам компот от хайверти. Аз тук имам компот от хайвер, ти не искаш. Аба сега като десна. И сега не знам какво да правя. Как се правиш казанове, брат? Мамка че, бе, що не знаеш, бе? Цоцо. Мамка му? Кой бе? Ти имаш само три любими бе, Тотио. Оооо, наистина ли бе рекордьор? Ти само каза, че който вика жалки, жалкари и жалко е такъв копи на вена. Да. Ако не знаеш, има такива певци. Да, имат песен даже. Бай мангал. Да, напиши бай мангал. Да, бе? Що е ендинг? За кеф? Не. А, да. Детско. Мадафака! Не, бе! Къщата ми гори, мадафака! Не, не, и аз горя. Чакай, бе, къщата ми гори, бе! Тъпо чудо! Тъпо, бе!
Lighting. Малафака. Извинете ме, мадафакари. Добре, бе, разбрах, че искаш да пуснеш. Дори ще заместя всичко с кабелто. Не, бе! Че аз може направо да не го таковам. Ама аз не съм го добавил, бе, не, не може. Ой. Ой, прави клип, бе, мадафъкари. Нищо, нищо, бе. Той варник е гост, ама за теб хората не знаят, че си тайнствен помощник. Ето го в кода за кухнята, мадафъкари. Добре, бе, разбрах, бе, колко пъти ми го кажеш. Аре, пускай го и клипа ще стане по-хубав. Така стана добре. Той ли е, бе, Косио? Кой? Аз не съм справил епизода, бе, мадафакър тъп. Защото ти си твърде тъп да тъпееш. Опа. Аз съм по-тъп, май. Май, какъв съм жалък тъпагиоз. Омага е! Шко се бъгна заради тебе, бе. Конвоз. Бас готската къща не става. Не, бази книжнява тази стая. Лъжа просто. О, да пина малко. Искам да се на малко млекце. Аре, бе, мадафакър топ. Аре! Добре, не знам какво да направя друго. Освен да се едно цветенце. И така. Чайте да видим да ще стане. Чакайте малко да покраси малко тази тъпня. И добре, защо? Защо всичко се мадафъкна, бе? Да. Какво?
Не ме е толкова забавно, човек. Гирвадия. А. Пълен ме инвентара, мадафака. Аре, човек, спри да ме спамеш тука, бе! Здравей! Как е жената? Как са децата? Ти си пълният... Много добър баща си, искам да кажа. Например? Там си цар. Нещо друго да си бот. Ой, Джек! Гази! Вместо да дадеш хубав пример на своето... Ти все пак си ми батко, трябва да ми дадеш хубав пример. А че? Няма. Знам, че стана хипертапанарски. Естествено, всичко с варнинг е провалено. Освен Слема. Който, мисля, че не съм ви гледал всички епизоди, няма нас, къде е точно силно. Само ти е дал идейки, така. О, здрасти, бе, Чочо! Так му не си говорихме за теб. Здравей! Много хубава паничка. Да, не ни каза така, каза само нас, коли. Бе, ще пръдна в устьо. Един шарен с набели точки. Не, не може. Не дейте, не дейте. Чек, то с ванник само... Само си пуска някой... Някой пуска разни песнички. Гати мадафаканото! Оф, тъпи неща кът него. Отивам да взима жълтата цветенце, което търся от 30 века. И жълто цветенце ла при мен. Здравей, отново се срещаме, а? Да, бе, ще дадате. Пален, не дейте, не дейте. Пален косил. Не дейте, не дейте. Да. Нещо напротив ли има, жо? И, добре, тази стая ще бъде абсолютно хубаво завършена. Когато сложа две цветенца. Бижу. Мамка. Изнете. Някой плюска хайвер тук.
Това чудесна, опа, това е чудесната стая, която като мръднеш малко. Иде! И да, това беше всичко за този епизод от мен и чао!